Добър вечер на всички! Надявам се вашата седмица да е започнала добре. И така, днеска темата ще бъде дали ние сме на правилното място във всяка една система, като различните системи могат да бъдат, например, нашите партньорски отношения. Това са взаимоотношенията между вас и вашият партньор. Системата може да бъде вие и взаимоотношенията с вашите деца, вие взаимоотношенията с вашите родители, вие взаимоотношенията с вашите приятели и може също да бъде вие и взаимоотношения с вашите колеги в работната среда или вие като бизнес дама, бизнес директор, бизнес менеджер. И във всяка една система, съответно, отношенията са различни и човек е на има различна иерархия. Например, вие в системата, вие с вашите приятели, вашите взаимоотношения са равнопоставени и равни. Но в системата вие и вашият бизнес, ако вие сте менеджер или вие имате свой собствен бизнес, значи иерархията там вие сте номер 1 и под вас са вашите служители. И съответно там системата не е равнопоставена. Ами вие така енергията тече отгоре надолу. Когато сте вие и вашият партньор, там също взаимоотношенията са равнопоставени. Когато взаимоотношенията са между вас и вашите деца в семейството, вие отново сте по-високо от иерархията. И много хора, когато разместват мястото си във всяка една система, тогава се получават обърквания и се получават разни ситуации, които са неблагоприятни. Но когато всеки изпълнява своята функция правилно и си е на мястото, няма такива недоразумения и всичко се случва чудесно и както си трябва. Спестяват се много негативи и всичко върви наред. Така че, когато комуникираме или когато ние сме на всяко едно място, се намираме на различно място във всяка една система, първият въпрос, който бихме трябвало да си зададеме е в момента ние в коя система сме. Ако сме на работа, имаме началник, съответно ние изпълняваме задълженията на работник. Ако сме в бизнеса и е наш собствен, съответно ние се държиме като бизнес собственик. Когато ние взаимодействаме с нашите деца, които са под 18 години, ние всъщност сме твърдо категорично задаваме правилата, а не обратното. Всъщност нашите деца не ни задават те, да кажем, да ни командват или нещо друго, ами ние всъщност си седим на нашата позиция и твърдо и категорично създаваме правилата, тъй като децата веднага могат да усетят, ако в нас има неувереност или ако могат да ни изманипулират много лесно. Но когато първият въпрос е, ние в момента в какво взаимодействие се намираме, каква е нашата система, какво е правилно в момента, по какъв начин ние да се държиме, тогава се получават много хармонични взаимоотношения и всеки си знае мястото и няма никакви недоразумения. Така че този въпрос е много важен. Къде се намирам в момента в системата и каква е моята функция.